И домът на американския президент се нуждае от лятно освежаване, докато обитателят му е във ваканция. В продължение на 2 седмици Белия дом ще се здобие с подобрена отоплителна система в западното крило, като реновации ще се правят и на кухнята, и в фоайето за посрещане на гости. През това време американският президент Доналд Тръмп и семейството му ще прекарат 17-дневната си почивка в частния си голф-клуб в щата Нью-Джерси. Държавният глава отбряза в Twitter профила си, че ще работи от Бедминстър, докато трае ремонтът в Белия дом и подчерта, че не е във ваканция, защото ще провежда срещи и разговори. Това е първата по-дълга почивка на Тръмп от встъпването му в длъжност през януари. В началото на мандата си президентът вече се сблъска с остри критики, че прави доста пътувания до имението си в Палм-Бич, които струват немалко пари на данъкоплатците. В същото време медиите в Съединените щати не пропускат да припомнят, че по време на предизборната кампания миналата година Тръмп критикуваше предшественика си Барак Обама, че прекарва много време на голф игрището, като по време на едно събитие дори заяви, че Обама е играл повече от Тайгър Уудс.